Да, здравейте, ютубъричове, сега... Вау, тук има много лава. И аз ще се познавам звука. Сега тук такова. Сме само аз и Атанас. То не дойде с нас. Миленков, може и някой. Аре, на села да се връщаме вкъщи. Чакай, Помните от минали... Помните от минали... Да. Аз имам. Санта, да. Там, където е на Боян от моя подарък. Помните в... Вие помните в миналия епизод, че бяхме в това. Точно такова зарядно имам. Гого Димитров влезна. Сам да изкопая това. Идваш ли? Идвам. Спрях лавата с торч. Знаеш колко метал имам? Колко? 16. Аз тук също намерих метал. Очакам да спра една вода и... Аре, фак. What the fuck? О, Димитров е при нас и ни намери къста. Видя ли го? Ага. Не, от неговия телефон. Аре, прибегаме да го посрещнем. Прилет! Някой ме удря. Никой не те удря. Не. О, намерих метал. Кога, право. Добре, Гого, ама... Дай ми кирка. Добре, Гого, ама ние такова. Ама не убивай. Знаеш колко е гадно? Добре. Ние имаме и без това метални мечове, така че... Дички, къде си? Пътувам към къща. Хора, може ли да отидете там, че... Тук има интернет. Не, няма кабел. Няма значение. Ще спишем. Оле, Гого, ти си Аз битен. не мога да пиша. Добре, аз идвам с теб. Ето тук е метала. Аз отивам с... Аз... Чакай. Наско, Да. ето тук е метала. Гого, къде си? Тук е метала. Ма къде си? В къщата ли си? Гого, я ти видя скина. Ей, пигменчо! Ще посера от страх. Ще посера от страх. Тук има пигмен, който държи вместо златен меч. Аз ще посера от страх. Тук има някакъв пигмен, който не държи това, което искаме. Абе, Подържи. Знам. Аре, стига си шумели. Оф, не, аз ще отида така. стигате. Гогич, ние теб ще сме тука. Ходиска, изключил съм се чудовище. Виждам едно чудовище наоколо. Наско, не е само твой, той е общ. Не съм ти взел метала. Абе, стига си шибал. Не съм ти взела метала. Добре, махни се от печката. Наско, ама направи на всички по нещо. Добре, но той ще пипа, аз не искам. Аз не искам. Вземи две метала. Добре. Добре, дай му да си направи меч. Лежи. Само две. Чупо ми скирката. Наско, ела тук в нашата мина да си такоме. Така по-добре е толкова щупено и нищо не няма. Никой не знае нищо. Взикам се. Кой иска металната кирка? Аз на всеки направи по една метална кирка на всеки. Добре. И ги... Удариха. 4 метални кирки, значи.
Не, 4 направи. Да направя метални кирки. Какво? Взема ли всички метал да направя метални? Не, той Наско ще направи. Добре, значи 2. Ето, 4 кирки има. Оставам 3, 6. Ама всеки взима по една. Да, знаем. Да види някой знам. Аз намерих 8 метал. Утре имам 2 животни. Никой не те е удрал. Аз намерих в нашата мина 8 метал. Аз ще оставам мина. Аз в нашата намерих. Сигурно все пак на таблетите ли почвате да играете? Да, Все едно не сте играли никога. да, не сме. Остави на. После сте играли. Горяк. Да, после знаете ли кога се тръгваме? Може все пак да тръгваме. Хич не сме играли на нищо. Да, бе, не сме играли. Наско, имаш ли факли? Да. Добре, слагай тук. О, метал. Тук нищо сдънна улица. Кой ме уби? Никой, ние сме в мента. Една крава. Да махнем, тя наистина ме удря и ми взема по много Ми живота. трябва да не убаем. Хора, може вече... Наско е лотатък. Дига, докато ми се зарежда. Тая крава е Хиробрайн. Може пък Хиробрайн да те удара, сериозно, може. Не може. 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 Не знаеш, че Хиробрайн може да стане. Айде. Той така ме уби с тиртита един път и такива. Той ме убива как... Някой ме удари. Не знам кой. Не сме ние, с Гого знам, че... Нещо и мен ма фрасна. Аз намерих лапис. Айде да удряме въздуха. Аз открих прилеп. То прилепите опасни ли са? Не, Пак ме удариха. мен пък не. О, нищо интересно и тук. Добре. Гого, ти къде си? Що си променяш постоянно името? Гого. Софила! А като им горе Софи? Направете. Аз съм в мината. Гого, ти умре и аз ти взех такава кирката. Металната чекирка. Аз имам. На теб ти е бъгнал и ти като умря и аз ти взех металната кирка. Си имам 2. Отивам вкъщи. Тук има. Ой, колко много метал! Гого, знаеш колко? Тук е златна мина на метал. Тук е метална мина, метална руда. София, искам да внимаваш да не тръгна да се качвам. Чули? Тая мина тук много богата на метал, бе.
много чудо. Гого? Наско, какво стана? Някой изгони Вики. Някой изгони мен. Кой е Христо? Колко? Кои са? Аз имам при Христо. Кой е Христо? Не знам. Добре. Той Наско, че с кой си? Бъгнах! Къде си? Аз не вече излезнах в това сервер. Някой му в лице. Он сървър, дед беше Enderman Fighters. Ти при нас коли си? Да. Пичове, идвам със 7 метал. Аз имам 8. Не съм аз пигмен. Да, знам. Пази се, Вики. Добре, няма да взема само течение, ако не е форма. Още нямаме метални колони, а пък ти вече си направил. Да, и... Ами така да ни е по-лесно да слизаме. Няма да. Хора, научих ето как да се прави повече такива неща. Добре, пичове, елате всички в къщата. Да казваме чао на зрителите. Наско, Вики, елате да казваме чао на зрителите. Гого, ела ние да отидем при тях. Гого, колко метал имаш? Направи печка, направи количка. Оф, дай да слизаме направо долу. Наско! Вики, къде сте? Еми, зрители, разделих се с всички и така. Мисля да ви казвам чао. И чакайте да ме бам. И довиждане от мен.